върнахме се, да, те са славаци и Любо каза, че Левски са славаци, да. Това всеки го знае. Клипът ще стане сигурно 20 няколко минути. Малко дълъг. Някога ще кача на Майнкрафт, но това никога не се знае. И повтарям, абонирайте се, дайте абонирайте се. Не го каза и както аз казвам много рядко, никога не казвай никога. И сега преди малко Любо ми прати един клип на FIFA. Аз ще го кача. Значи той каза, че ще ви направи изненада. Ще качва на това на... как беше, бе? На Catch Mania 2012. На 2013, 2010 и 2012. Не, ще качва на доста. И аз ще му качвам клиповете и той ще качва мои клипове в защото така се работи в екип. Това го знае. Чуйте, и Боргот не е българин. Това се личи. И ви питам, ако сте гледали с Будилчо, как играе с знака? Крисмър Строл. Да, бе, Крисмър Строл. И пишете, защото аз се чудя, защото Будилчо, когато му гледам клипове негови, говори на английски, пък той като снима със знак говори на български. Пишете в коментарите какъв е той, българин или англичанин. И днеска един мой и на 20 и трети един мой приятел ще ходи в Англия. И той ще качва клипове на Майнкрафт. Петър. Да, той е един приятел, който ми беше най-добрия, а сега е най-лошия, защото е мърсен пак. Шикувам се, ама той не пак, ама просто винаги се заяжда и без причина за това, ако видите някой се пише Петър Смладенов. И ви щом му гледате клиповете и ако се пише някой Петър Смладенов и снима на Майнкрафт, това му приятел. И ако ви хареса клиповете, му пишете, че един негов приятел, Мартин, прави клипове, които и може някои да са хубави, може някои да не са. Той снима клипове и защото той не ми вярва, че аз снимам клипове и дори той не ми вярва, че има Майнкрафт. Друго бях показал на Любо, но още 2 деца. Имах жджавата, това съм го казал. Да, защото всички, които имат Майнкрафт, знаят, че за да играят и трябва Java. Ама трябва за всички версии на Minecraft Java. Сигурно, не знам. Да, абонирайте се и ще минем ето, чакайте, опс, извинете, бе да искам. Но ще оставя линк за играта и ще минем още едно ниво по избор мой.
И ще видим това. Това са ни смечове. Сигурно това са ни мечове, където хвърляш, да. Това са ми също едни от любимите. Ама виждате, така малко фелнах. Паднах с ръцете надолу, не мога да си ги изкарам, ще го рестартирам. И минавам само това ниво. Добре, че това не го чухте. Това бях аз. Една малка суригня. Да, и аз вчера как се уригнах. Опа, и голяма работа. Това все пак нещо човешко. Аз съм се уригал. И както Любо каза, няма. И както вие не се уригвали, така каза моя приятел. Майка ви. Минахме нивото. Това беше от нас, от мене и от него. Клипа ще го кача днеска. И Любо вчера с нощ е пробвал да качи един клип, имало е проблем. И пишете на мене, ако знаете какъв е проблема, че клипа е над 150 гигабайта. Обърках с мегабайта. Пишете ми, аз ще му кажа. Да, пишете, ако знаете, се абонирайте се. Това беше от нас двамата и може някой път да кажем клипове без Любо. Не знам, зависи. И да, това беше от нас. Довиждане. Аз съм или Анак 100. Довиждане. И се абонирайте. Край.